Иглолистни или широколистни пелети да изберем? Повечето потребители на пелети търсят възможно най-ниската цена и не се информират за качествата на горивото, което е грешен подход. Пелетите с ниска цена са направени от остатъчни материали и се отличават с ниско качество. Тяхното съдържание на дървесна кора е голямо, а това увеличава отделеното количество пепел и спомага за образуването на шлака при горене, което води до скъпи повреди на отоплителното съоръжение. Според експерти в областта, потребителите трябва да обърнат внимание на пепелното съдържание и калоричността на пелетите, за да вземат правилното решение. Широколистните пелети се отличават с по-ниска цена от иглолистните, но пък с по-високо съдържание на пепел и са по-ниско калорични. Според списание Biomass, иглолистната дървесина има по-висок процент на съдържание на смола от широколистната, което довежда до факта, че иглолистните пелети произвеждат повече топлина на килограм.